преподаватели, възпитатели, гости. Почти неизбежно е в едно такова приветствие човек да не попадне в плен на клишетата. И първото клише, което ми дойде на ум, беше, че вашият живот едва сега започва. Тепърва започва. Веднага обаче си казах не, само това не. Ние, възрастните, сме свикнали да мислим, че вие, които завършвате средното си образование, тепърва ще започнете да живеете. До сега сте били заедно с родителите си, а сега вероятно ще се отделите от тях, ще работите, ще учите или и двете заедно. Ще бъдете почти независими от семейството си. Смята се, че вие вече сте пораснали, но още не сте възрастни. От тук насетне първо ще растете. Моето обяснение за фазите на човешкия живот обаче е по-различно. Аз мисля, че вие сте завършили най-трудната част от своето развитие. Разбира се, всеки изхожда от собствения си опит. Аз мисля, че детството, юношеството, тинейджърството и годините в последните класове от колежа са най-трудните години от човешкия живот, защото именно тогава се изгражда картината на света и на човека. А тази картина е филигранно изрисувана, понякога е ясна и красива, друг път е мътна, друг път е страшна със своята необятност и непонятност. И ето, вие вече сте излезли от тази картина, вече сте я разгледали, вече я познавате, вече сте изградени, обособени, завършени като личности. От тук насетне ще се променяте, но само в параметрите, които вече са ви зададени. Според антропософията на Рудолф Штайнер, която признавам, че преди години много ме беше впечатлила, до 7-та си година децата имат връзка с невидимия, отвъдния, ангелския свят. След това, колкото повече порастват, толкова повече тялото, сетивата, възприятията, усещанията им натежават, стават по-груби, по-плътни и невъзприемчиви. Преди са виждали духовната същност на всяко цвете, дърво, на всяко живо същество. Сега минават покрай цветята и дърветата, без дори да ги забелязват. Преди не са изпитвали нито страх, нито срам. Знаели са от кои дървета могат да ядат и са... Преди не са изпитвали нито страх, нито срам, знаели са от кои дървета могат да ядат и са знаели дървото, от което е забранено да късат плодове. Преди са приличали на своя Създател, сега са започнали да приличат на любимите си певци, артисти, идоли. И постепенно са се отказали или отчуждили от своята индивидуалност. Признавам, че тази теория ме пленяваше. Говореше ми за грехопадението, за състоянието на човека след него, изразяваше го по един очарователен начин, чрез фазите на всеки индивидуален живот. Но големият недостатък беше, че обръщаше погледа ни назад към нещо безвъзвратно изгубено. Състоянието на детство, невинност и чистота беше непостижимо за нас. Пред нас се разстилаше само безводната и пуста земя, обраснала с тръни и бурени, която трябваше да се обработва с пот на челото, с досада и с целодневен труд. Само тогава тя щеше да ражда и да дава плодовете си. И те вече никога нямаше да бъдат така сладки, както през детството. По-късно попаднах в плен на друга теория, която смятах, че аз съм открила. Дълго време смятах, че себелюбието и амбицията са двигателят на света, че цялото развитие на човека се стимулира от егоизма, че именно той ни потиква да се усъвършенстваме, да учим, да се стремим да бъдем
Струваше ми се, че ние учим, работим, раждаме деца, създаваме блага, използваме ги, консумираме всичко, което животът ни предлага, само и само да засищаме егоизма, себелюбието и амбицията си. Мислех, че любовта е някакъв прикрит егоизъм. Обичаш, за да бъдеш обичан, за да захранваш егото си с възхищение и обожание от другите и така да се смяташ за по-висш, по-благороден от тях. Разбира се, че всичко това е не само дълбоко порочно, но и дълбоко невярно. Това е само грубата обвивка на света, само един повърхностен, незадълбочен, елементарен поглед върху картината, за която говорихме. Все едно да си привикнал да дишаш смог и да мислиш, че не съществува чист въздух. Но това е същината на човешкия път. Докато се движим, да се развиваме, да минаваме през различни етапи. По-нататък открих нещо, което е съвсем различно от Щайнер и от егоизма, нещо, което е добре познато на повечето от вас. Казано е в популярната реч на Йосиф Бродски, произнесена пред студентите от Мичиганския университет. Припомням ви я, защото я намирам за истински вдъхновяваща. Той изрича прости истини с поетично вдъхновение. Най-знаменателната сентенция от неговите думи, произнесени на стадиона, е: на всяка цена се опитвайте да избягате да приемате статута на жертва. Валидността на тези думи не подлежи на съмнение, разбира се. Но на мен много повече ми харесва самото начало на неговата реч. Life is a game with many rules but no referee. One learns how to play it more by watching it than by consulting any book, including the Holy Bible. Small wonder then that so many play dirty, that so few win, that so many lose. Ние имаме свободата да опитваме една или друга теория, да сме запленени от нея, от една или друга философия, да изповядваме една или друга религия. Свободата на волята ни, на нашия избор е нещо неприкосновено в нас, нещо ненарушимо, което държи отделните ни съставни части заедно и изгражда цялата наша цялост. Аз самата започнах да се чувствам цялостна и изцелена. Забележете, че изцеление и цялостност са от един и същи корен. Когато се приобщих към християнската вяра и започвах да следвам думите на Христос, станете като децата. Тази посока, това неустоимо негово призоваване, свалиха огромна и неизразима тежест от мен. Защото да бъдем като децата е така естествено за човека, както дишането му. Децата имат естествено вродено знание, че смъртта не е краят, затова и не се страхуват от нея. Не се страхуват от животните, не се страхуват и от хората. Изпитват доверие към всеки човек. Не се интересуват богат ли е, беден ли е, красив ли е, грозен ли е. Не забелязват нито бръчките, нито старостта. И какво още означава да станем като децата? Да не се срамуваме, когато се изчервяваме, а да се засрамваме, ако хладнокръвно наблюдаваме несправедливост и подлост. Да не се отчаиваме от себе си, когато губим, а да усетим срам от себе си, ако с цената на всичко, с цената дори на нараняване на друг човек, сме си спечелили облага за себе си. Да не се огорчаваме, когато другите около нас придобиват успех, слава, пари. Душата ни да не се наранява от чуждата хубост. Да разширяваме сърцето си, да обикваме колкото можем повече не абстрактния човек, а конкретния човек.
да не се затваряме в егото си, защото така сърцето ни започва да се смалява. И може би най-важното – да откриваме света като нов, да му се радваме и да сме благодарни. Ето тези три неща, непрестанният творчески акт, радостта и благодарността могат да направят живота пълноценен и смислен. Те, разбира се, не изчерпва живота, но без тях сме като кораб, заседнал в плитчина. Накрая искам да изкажа своята радост за възможността да говоря пред вас и своята благодарност, че ме изслушахте. Изразявам и цялата си обич към вас, като ви пожелавам да бъдете успешни и благословени в живота си. Благодаря. Благодарим за красивите и вдъхновяващи думи.